Така, това е Дортмунд, града немска. Аз съм снимал доста пъти тук, всички продължават направо. Или повечето продължават направо, аз няма да продължа направо. Макар че да, тя тая ми дава да бие от тази. Я да ви всъщност как ми дава да го направя. Да ви дали така, както си мисля, че ми го дава. Добрата из центъра, където е пълно със задръстване. Да, да забрата из центъра да се слезе долу. И глупости да правя. Той отдолу е същото. И отдолу ми е забран за такива, които не може да се минава транзит. И от тук има забрана за такива, които... Ей, че пуши това мондио. Ау, че пушиш. А, трябва да куцна с мигача, да. Та сега искам да ви покажа нещо невероятно. Смисъл, ако е още там, да аз на идване го видях, е сега ще видим дали е още там. Няма ли никой да минава тук, няма ли? Направо. Снимал съм го, не да не съм го снимал. Поне един път със сигурност съм го качвал, а не знам вече колко пъти съм го снимал. Дортмунд, нали? Е, в тази му част. Не знам в другите части как е, но тук е нещо... това не е Германия за мен. Мисъл, каквото иде, както иде, това за мен не е Германия. Той е пак, ако мога още малко да го изкара да стърчи. Раджана, вземем му за бърша бронята да е на гнята. Така, един ли се подпирам аз с този лакът. Да, той се вижда тук. Трябва да е малко по-високо, ама. Па мопа да се види, ако има херфлик от среща, ама. Той, какви знамена е турил на орлото? Не мога да разберем. Може би едното беше албанското, ако не бъркам. Па може да съм грешка, да. Те така се прави, те така се прави. Отваряш, така се прави, да. Сваляме багажа, да, още е тука пазара и се надявам да е една прекрасна Сергия. Ах, спреме фана ме това. Е, нищо, тък му ще видите новите немци, деца вика. Вика, отде си говори с митака, той вика, мустакатите немци. Това е Германия, просто умно му заедно на човека. Пазара отсреща, дали убав, а? Дали убав пазара отсреща? Я го виж такъв убав пазара отсреща. Германия, алеле. Алеле, майко. Алеле, вуйчо, алеле, чичо. Маче по-натам имаше една невероятна Сергия. Аз това исках да се видя. Те ги новите немци. Те ги новите немци. А, въобще безсмъртни са. Те са чудо. Чудо. Фистания некви. Дойчланд, Мойчланд. Вика, оня. Айде, зарзавата, иди, добре. Спрали са тука бусовете. Може и да се види измежду бусовете. Ай, тук точно след този бус, надявам се, че ще се види. Гледайте за кой да реч. А, но мислят гащи, сутиене, мисъл... Не, не, линци, не, не, би така. Не знам къде, да си е баш цигански пазар. Ама цигански, та цигански, та цигански. Градо. Право ми взеха здравето да е като мина. Ама направо си висят е така, баш душмански си висят. Висят черни, зелени, сини, червени, оранжеви, бембени. Чудо, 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 чудо. Ей, и новите немци. А той дето беше с турбата, той е път епте ме глътнал въздух. И той най-вероятно е немец. А и той е сигурно е немец, да. Ето одеш, той е с куцака. Чудо, чудо. И от тия никой не извършва някаква трудова. В смисъл, те може и да извършват някаква трудова. Дейност обаче всичко е масово е на черно. Масово на черно, не плаща осигуровки, не плаща данъци, а цица от държавата. И тия тапанари ги ранат и ги поят. Някои вече са се усетили, се чуят как да ги изгонат, ама тя работата вече си приказвах модей с митака. Следващите 50 години няма да им се получи да могат да ги изгонат. Ако почнат да го правят, поне едно, минимум 50, па може и 100 години. Не знам как ще им се получи, да не знам как ще им се получи. Защото почва да им се завива свет, ама... Както казах, едни са се усетили, а други продължават да ги поят и да ги ранят. Знаеш ли да чекаш още нещо? Фафла да ти дадем нещо? Кафе?
Какъв наш? Той е мангал, той е черен. Значи. Същия като ти тук, където продаха. От новите немци. Ей, новите немци. Направо. А тие тук, дето са били местните, сигурно лошо им става. Ама те не са останали местните. Те, нищо не е останало от те. Ай. Да, ма така е. Така ще е за напред, да. Ако се усетат и ако почнат да променят нещо, може и да фане нещо. Дикиша. Иначе ще си остана е така. Давай, Мъгли. Давай, натискай го този крошняк. Давай. Не, гледам, че отпред. Обикновено той тук спират по това, по тротуара, малко оно такова. Никакво криво. Е, той магазин съм го снимал. А мисля, че е заложна къща, ако не бъркам. Аха, какво беше това? Ето я. Фликсбус. Фликсбус. И той я намери откъде да дойде. Да влезе. Той я намери. Да, е... Той е парей, съджията па него не мога да разбера къде е тръгнал това сървито. Е, фана ме се фара. Мамичката му да е. Трябва да тръгнах да снимам къщата. И на червено минахте. Да, що па да не минете, да е бе. Както и да е. Тръгнах да снимам заложната къща. И дървени рафтове, тия мрежи, къде са опънали. Те я знам. Малко естетика, па... Не, то си е все едно, че си е там некъде по това. Дивия изток, а не дивия запад. Дивия изток. Ей, Дортмунде. Що ли да ти кажа? Да. А така, нататък надали ще има нещо, кой знае колко интересно. Аз най-вече заради сергията с това, с гащите и с сутените дигнах телефона. Надали се е видел кой знае колко много, но пък се е видел достатъчно целият антураж. Придобие човек някаква представа така. Предния път, а, уркито с малко количка този път. Предния път бая букуци, дето имаше нафърлени, успех да хвана. Сега може и да има, ма те ни фърлят, уния другите пък ги чистат. Та може и да е имало, но не обърнах много внимание. Аз исках да се видят гащите и сутиенията. Та така. А, жипарката нашенска регистрация, софийска. Късно га видех. Не, че па има някакво значение. А то е с дачията, ще се льочка и сега се сети, че минало лево. Ай, както и да е. Да така, от тук вече излизам. Ай, майка му, стара начин. Той до мен ще мина ли? Не ме да посмее. Защото може да има и камера тук. Между другото, наистина на някои от светофарите има камера. Да така, излизам от тук на сетно от Дортмунда. Нема нищо, кой знае по-интересно. Общо взето, деца вика, това е. Та така, снимките са до тука.